Здравей- Здравейте! Качвам видеото с трите карти от съветите на архангелите. Бях ги качвала в страничката с практики за здраве и щастие. Сега ще обърнем картите и ще видим какви са посланията на архангелите. И едни основно архангелите ползвам за себе си. Първата карта е карта преглед на живота. Архангел Еремиел: прегледай живота си и вземи решение да промениш или да излекуваш всички дисбаланси. Оцени всичко научено до тук и прецени с какво тези уроци ще са ти полезни за напред. За хората, които са избрали втората карта, това е карта промяна в професията. Архангел Хамуел: житейската ти мисия те тласка към благоприятни промени в професията. Ти се помоли за помощ в професията и ето, че тя дойде. Понякога периода на преход изглежда напрегнат, но трябва да изчистиш всичко старо от живота си, за да дадеш път на новото. Обръщай специално внимание на повтарящи се идеи, образи и сънища, тъй като те са божествени пътни карти, които ти показват как да стигнеш до желаното място. Може би не виждаш целият път или на къде води той, но всяка твоя стъпка ще бъде огряна от светлина. И третата карта, това е карта търпение. Мисля, че наскоро пак беше падала карта търпение. Архангел Йохиел: мечтите си се осъществяват по-бързо, отколкото си представяш. Все пак прояви търпение, докато те озреят. На семената им трябва време да покълнат в почвата, да пораснат, да дадат цвят и плод. Но всеки етап от жизнения цикъл на растението носи радост на онзи, който забелязва неговата хубост. И ти се радвай по същия начин на процеса на осъществяване на своите мечти. Намали темпото, изпитай благодарност, защото всяка стъпка е един етап на реализация. Обърни внимание на уроците и на любовта, която бликва в мига, в който се заемеш да превърнеш копнежите си в реалност. Моята писанка помага за клипа. Надявам се да са ви били полезни тези послания от архангелите. Аз бях си избрала третата карта и пак е на целите и карта търпение. Благодаря на всички, които се включват. Утре очаквайте близ с други карти.